България бе разтърсена от сензационно разкритие на Георги Милев, бивш лекар във Военно-медицинска академия, ВМА, който в интервю за «Разследване» по битви заяви, че е бил свидетел на тайна програма за експериментално лечение върху пациенти без тяхното съгласие. Виждах как се прилагат медикаменти, които не са одобрени. Пациентите мислеха, че получават стандартна терапия, но всъщност бяха част от експеримент, споделя Дърмилев. Имаше случаи на усложнения, а някои дори починаха. Според него, програмата е била финансирана от външни източници, включително частни фармацевтични компании, и е прикривана чрез фалшиви документи. Подписвахме формуляри, които не отговаряха на реалността. Натискът беше огромен. Министерството на отбраната излезе с кратко изявление: всички медицински дейности във ВМА се извършват съгласно закона. Но общественият натиск расте. Хиляди коментари в социалните мрежи под хаштага #, истината от ВМА призовават за независимо разследване. Медиите реагираха мигновено. Вестник «Капитал» публикува водеща статия с заглавие «Когато науката премине границата». В предаването «Позиция» бе излъчен дебат между лекари, юристи и етични експерти. Психолозите коментираха: подобни разкрития разрушават доверието в системата, но също така отварят врата за реформи. Дърмилев публикува видео в YouTube, в което заявява: не мога да мълча повече. Истината боли, но мълчанието убива. Видео събра над 500 000 гледания за 72 часа. Това не е просто история за медицина. Това е история за морал, отговорност и смелост. За един човек, който реши да говори въпреки всичко. България.